Здравейте, моите патета, и добре дошли в нашия канал за забавления. Преди да продължим с това видео, бих искал да помоля всички, които нямат 18 да напуснат това видео, тъй като то е предназначено само единствено за пълнолетни. Това клас е човек. Оп! Оп! Rest в пис. Айде! Текста четох артистите, Майя Бежанска. Текста четох артистите, Майя Бежанска. Живеем в държава, в която хазартът е издигнат в абсолютен култ. Огледайте се около себе си. Където и да отидете в България, от най-големите булеварди в София до най-малкото и забравено село, ще видите едно и също. Огромни светещи неонови табели. Билбордове, които ви обещават милиони, телевизионни реклами, в които известни личности, идоли на нашите деца, ви се усмихват широко и ви приканват да заложите, да изтриете билетче, да завъртите ротативката, защото късметът е на един клик разстояние. Превърнахме хазарта в национален спорт. Превърнахме го в нормалност. А всъщност това е най-жестоката, най-разрушителната и най-тихата епидемия, която бавно и методично изяжда обществото ни отвътре. Нека си кажем истината право в очите. Казиното не е място за забавление. Казиното е перфектно конструирана машина за унищожаване на човешки съдби. Всяко едно нещо в тези зали е създадено с една единствена цел – да ви ограби. Забелязали ли сте, че вътре няма прозорци, няма часовници? Там няма ден, няма нощ. Времето не съществува. Въздухът е напоен с безплатен алкохол и цигарен дим. Всичко това е направено, за да загубите връзка с реалността. Да забравите за семейството си, за децата си, за задълженията си. Да останете в този транс, докато не дадете и последната си стотинка. Докато не заложите не само парите си, но и самото си достоинство. Те ви продават илюзията за бърз успех. Карат ви да вярвате, че точно вие ще измамите системата. Аз, примерно, ако съм ползвател на казина и рекламирам казина, добре. Но аз като човек, който... Аз не съм влизала в казино никога през живота ми. Влизала съм един единствен път да пия на водка. Колкото и пари да ми предложат, който и да е който и да е такъв брат, няма да ги приема. Просто абсурдно за мен. Има се някакъв етикет? Има се някакъв етикет. Половин милион лева в свара, 2 пъти по 200 000 лева в бонуси и турнир. И 100 000 лева в бонус игра. Само на сайта на... Знаеш къде да кликнеш, нали? На 2 милиона награди за рождения ден. И не се шегувам, като кажа 2 милиона. 1 милион лева кеш за един от бонус игра, плюс над 1 милион лева в допълнителни награди. Знаеш къде да кликнеш, нали? Вече играеш. Не просто даваме, ние умножаваме. От 2 до чак 6 пъти повече. Депозити, фриспинс, бонуси и печеливши залози. Какво правиш, бе? Какво? Не виждаш ли? Свалям ти звезди. Какви звезди, бе? Ти за 6 звезди, бе? Не си ли чуло? А има и до 6 звездни бонуса всеки ден. 6 звездни бонуса. Чакай, слизам. На сайта на беше. Аз се занимавам с глупости всеки ден. Айде, знаеш къде да кликнеш, нали? Стига да е! Баба ми ще го вкара това. Всъщност аз мога да направя по-добър отбор. Сега в сайта на може да си сглобите свой собствен Dream Team. Без загуба. Правите залози и отключвате футболисти. Готови ли сте да играете срещу времето? Да, правилно ме чухте. Не бонус, не определен брой завъртания, а чисто време за игра. До 180 секунди. На избрани игри да спечелите от 30 до 180 секунди време за игра. Time for spins, защото всяка секунда си струва, че играеш. Символите обикновено носят късмет, но направо носят кеш. Всеки депозит ти носи символ. Депозит символ, депозит символ, депозит символ. Имаш ли общо 3 от общо 6 печеливши символа, печелиш кеш награда. Винаги съм на линия за кеш шанс, нали? Абе, Стели, а ти с колко? С 200. Как с 200 мъже, бе? Поли, бе, помислих, че ме питаш с колко безплатни врътки съм. Аз как мога да взема 200 безплатни врътки? С моя промокод Стела 200 за нови регистрации.
Всеки новорегистрирал се в БГ получава 200 безплатни вратки с моя промокод Николова 200. Петя, какво правиш? Пия си бъбълчето, не виждаш ли? Не, кажи ми, какво правиш наистина? Правя си регистрация в 200 безплатни врътки с промокод Петя. Бах ти яко. Пореден ден и поредните интересни предложения за тези, които играят подобен тип игри. Така че бъдете отговорни, бъдете внимателни и никога не прекалявайте, разбира се. А ако не играете, живи и здрави. Така че, успех на всички, тук оставям нещата и така. Остане играта. Както знаете, познатата класика Gates of Olympus. Шала, отново съм аз с поредните предложения, разбира се, който има желание и разбира се на собствена отговорност, както винаги го казвам, бъдете отговорни. Така че оставям линка. Видяхте ли вече всички книги? Защото YouTube напоследък не предлага нищо интересно. Чудят се как да избягате от скуката. Приятели, имам решение, което прегонва скуката и не само, може да зарадва и портфейла ви. Разгледайте тази платформа. Тя е повече от средство срещу скуката. Добре. Тук имаме много стили. Отново ме изоставиха. Вечерта ми е провалена. Поне няма да скучая тази вечер. Когато вечерта не върви по план, не ги има план. С промокод Владова 200 получаваш цели 200 безплатни завъртания. Днешно време много бизнеси са тръгнали от обикновения гараж. Днешно време откъде капитал за това? Разбра, нали? Търси още милионери. 30 дни, 30 бонуса. Без депозит за нови клиенти. Каква кампания пускаме този месец? Как каква? За какво мечтаят мъжете и жените? Момичета, кажете. Мерцедес CLE. А кеш? Задължително. До 31. И кеш, и CLE, и още други изненади. Пак ли играеш? Как да не играя? Всеки път взимам до 500 безплатни игри. А ти? А ще ли ме гледаш? Или ще пробваш и ти? Че точно днес е вашият ден. Но системата е създадена така, че математически, статистически и логически вие винаги губите. Луксозните зали, светещите машини, огромните печалби на собствениците, всичко това е построено върху вашите загуби. Тези сгради са паметници на човешкото нещастие. И най-страшното, най-зловещото в цялата тази картина е какво се случва с младите хора в България. Деца на по 18, 19, 20 години. Вместо да мислят за образование, за развитие, за това как да изградят живота си, те са приковани пред екраните на телефоните си, залагайки виртуални суми или са затворени в тъмните зали на казината. Колко млади животи бяха погубени заради тази отрова. Колко момчета посегнаха на живота си, защото не виждаха изход от спиралата на дълговете. Всяка година десетки, стотици млади хора в България избират смъртта пред срама от бързите кредити, взети за хазарт. Те задлъжняват на лихвари, крадат от родителите си, продават имуществото на семействата си, губят приятелите си, партньорите си, разпадат се като личности. Хазартът изтрива съвестта. Той превръща интелигентни, добри и перспективни млади хора в сенки, в роби на един болен допаминов импулс. И ние, като общество, мълчим. Мълчим, когато гледаме как хазартни босове спонсорират спорта ни. Мълчим, когато телевизиите ни бълват реклами за залагане в прайм тайма, докато децата ни вечерят. Мълчим, когато поредното младо момче се хвърли от моста заради неплатими дългове към казиното. Оправдаваме го с думите слаба психика или сам си е виновен. Не. Виновни са тези, които превърнаха държавата ни в едно огромно казино. Виновни са политиците, които позволяват този бизнес да процъфтява безнаказано и да рекламира агресивно отровата си на всяка крачка. Виновно е обществото, което толерира и нормализира този порок. Ние им позволихме да превърнат хазарта в модерния начин на живот. Помислете си само, колко пъти сте виждали човек да излиза от казино истински щастлив,
Не е временно екзалтиран от моментна печалба, която ще върне обратно вътре на следващия ден, а истински щастлив нито веднъж. Лицата на хората, които излизат от тези зали в 6 сутринта, са лица на призраци. Бледи, отчаяни, изцедени, с празни очи. Очи, които са гледали как бъдещето им изчезва в мигащите светлини на ротативката. Индустрията на хазарта е паразитна. Тя не създава абсолютно никакъв продукт. Тя не произвежда блага. Тя не помага на икономиката, колкото и да ви лъжат за данъците, които плащат. Защото цената, която обществото плаща за разбитите семейства, за лечението на депресиите, за ръста на престъпността, за самоубийствата, тази цена е 1000 пъти по-висока от всеки платен данък. Тези пари са кървави. Време е да се събудим. Време е да спрем да си затваряме очите пред тази катастрофа. Трябва да започнем да мразим това, което тези институции правят с народа ни. Трябва да насочим целия си справедлив гняв към тази индустрия, която краде душите на децата ни. Ако гледаш това видео и си част от тази система, а позалагаш само за тръпката или по-малко, разбери едно. Ти си в капан. Няма такова нещо като професионален комарджия. Има само хора, които още не са осъзнали, че са жертви. Всяка стотинка, която пускаш в машината, е глас за твоето собствено унищожение. Ако пък никога не си влизал, никога не го прави. Дори от любопитство. Защото тази индустрия е проектирана от най-брилянтните умове на психологията и математиката, за да намери слабото ти място и да те закачи. Искам това видео да бъде шамар за всеки, който си мисли, че хазартът е просто игра. Не е игра. Това е война. Война за вашето съзнание, за вашите пари, за вашия живот. И докато ние спим и приемаме светещите табели за част от пейзажа, те продължават да печелят. Продължават да строят дворци върху руините на разбити български семейства. Спрете да им давате парите си. Спрете да им давате живота си. Бойкотирайте тази отрова. Говорете с децата си. Говорете с приятелите си. Нека ги изобличим. Нека покажем грозното лице на хазарта в България. Защото докато тези зали светят ярко, бъдещето на нацията ни потъва в пълен мрак. Събудете се!